Един голям сом. Ланахме. Но там газа. Щеш да се самоуби с дърво. Той е Ати. А ти? Ти ми е мобифона, не звъни. Сава. Има рибка. 2 риби, 3. Колеги, Ало. какво направихме за 2 часа? Сега? Да. Фани малко така да има. Нищо прави клипче в момента. Рибки. Антуан фана една голяма риба. Сега ще ги върнем. Оряката. Защото така правим в Ямбол. Антуан не падай във водата, моля. А? Ти па сега ги убий. Да, пускаме рибата вече. Пън се да ме... Антуан ще... Няма бе. Дай. Ти снимай, че сте сега иска да си говорим. Добре. Та какво? Ами тук след Перник нататък. Ще умрат. Как ще умрем? И висо няма вода. Да. Виж, разживява са, готови са. Тръгнаха. Стои на едно място. Паднах! Ага, стои на едно място. И аз сега спри го. Какво да го спра? На едно място. Паднах! Оряката. Отново. Виж сега тръгвам. Всеки път. Сега тръгвам. Чао! Мъцни копцето. До Перник. Къде? Перник.